Нека вземем миг от времето си, за да помислим за ежедневните си навици и тяхното влияние върху околната среда. От нас зависи. Ние сме тези, които решават съдбата на красивата ни природа. Ето какво можем да направим, за да намалим своята екологична следа. Нека приветстваме концепцията за устойчива консумация, правейки по-осъзнати избори в нашите ежедневни покупки, насочвайки се към продукти, направени от възобновяеми ресурси или с минимална опаковка. Можем да редуцираме отпадъка си, като елиминираме използването на продукти за еднократна употреба, като занесем на поправка развалената си техника вместо да я изхвърлим, като събираме разделно и правилно рециклираме своя отпадък. Ангажирането и участието в общността е ключът към създаването на колективно зелено мислене. Доброволствай! Вземи участие в почистването на градинката пред блока на любимия си плаж, посади дръвчета с приятели, отиди с колело на работа, ако времето позволява, сподели пътуване с приятел. Постарай се да включиш и други хора. Бъди пример и участвай в разпространението на информация за зелените практики. Всяка стъпка е от значение.